назад имам оръжие и знам как да го използвам. Къш, айди къш. Що съскам като змия? Нямам си на представа какво е правила с него и не искам и да разбирам. Ще го изхвърляме и тук в тази дупка. Аре вече писа, бе. А така. Сега, твой рете. Айде. Сега ще се изнерва и... Аре, бе. Сега ще се изнерва и няма да го направя. Аре, бе. Ти пък напред за слава. Сега те изправим, да може да плашим гранушка. Че какво? Къде замина? Не. Кой го направи? Някой ми прави магии. Ти ли беше? Ти ли беше? Сега ще се обора и ще обърна. Тя само аз спадна. Сега ще играя хоро.